Деца препуснахме едно от нашото коте. Едно яйчице. Едно яйчице. Аз те питах няколко пъти дали всичко намери. Не знаех. Какво се падна? Какво се падна? Я го приближи. Много е сладко. Чакай да го фокусираме. Стой, не си мърдай ръчичката. Това коте ли е или е нещо? Коте еднорогче. Коте еднорогче. Много е сладко. Ами покажи пак двете заедно. Едно за друго. Да. Това е. Гушка му. Добре. Голямото коте си гушка бебето. Голямото коте си гушка бебето. Аз те питах няколко пъти, защото ми се струва, че имаше някаква малка играчка, ама не я намери ти и сега я видяхме. Тя беше тук в това. Тя е била вътре, не си я видяла, че има яйче. Защото е същия цвят като голямата. Да, аз се чудих какво е. Така ли? Добре. И просто сега, ако извадите видео и го погледна и видя, че има още нещо. Добре, значи децата да търсят и яйца. Малки яйца. В голямото яйце. Да. Тук са... Виж колко много яйца, идва и Великден и само с яйца се занимаваме. Ага. Нали? Ето. Едно яйчице и друго яйчице. Нека си го отворим. Коте се излюби. И се излипи коте. Коте еднорогче. Коте еднорогче. Добре, чао. Чао.